Така, да разясним някои неща на болците, защото вече почва да ме дразна. Така, значи първо, аз спрях да тренирам от, значи, септември, от ноември, защото тия пари, които ги давах за добавки и за анаболи, почна да ги давам, ходят на проститутки, компаньонки и си пия всеки ден. Смисъл такъв, давам си парите по кур. Да, да. Вместо да, да се потя тук да тренирам, да си, силите си ги късам тук за тези железа, аз силите друга не си хъбя вече, когато е момичета и проститутките. Значи всичко започна ноември. От месец ноември до сега не съм спирал, всеки ден се епа. Направих се в месец ноември за ваше сведение сефтет отдавна. И както казах, съм изебал 100 момичета с нощната курва, която е бах. Така че, не на времето, когато дигах штангите и спях вкъщи. Вече дигам и когато я момичета с кура си. Разбрахте ли действените си смотани? Аз поне действам за разлика от вас. Не стоя по цял ден вкъщи. Като искаш да я беш, толкова ли е просто? Имаш парички, отиваш в голям град, наебаваш курвата и се идваш и всичко е окей. Разбираш ли, плащаш ли за 1-2 часа, 3, колкото, зависи колкото искаш да чукаш. Аз мога свърша се на курва 7 пъти. Най-много съм свършал 7 пъти, повече не мога. Ама вие никой път няма мълчи колко от мен 7 пъти, защото съм железен, разбрали, дресня. Цялата истина е това. Цифтето си го направих от ноември. Отдавна и сега вече когато един път опиташ ли от този еликсир да изчукаш веднъж едно момиче, вече всяка вечер ще чичаш при услугите на проститутките и така нататък. Това стане с мен. Ебал съм ти дигнато, ебал съм ти майката. Еба си, много ми погубваме живота и всичко и направо се гордея и всичко ми е окей и самочувствието ми е дигнато и всичко окей.